Щом сме заедно, сме силни. Българи с български дух, с българска сила, България над всичко. Родино мила, колко сълзи се проляха, да те мачкат не спряха, опустошиха те, стъпаха те и после се оправдаха. Но здрави силни ръце за българските, да се справят сам. Българи на калене от дете, мъжко сърце, гърдите бие, не угасва и със всеки изминал ден тук злобата нараства. Затворник в панелен на килия, излизам и се пия, не съгласен на просия, ограден от простотия. Те взимат по мен се увеличават, другите осъзнават, не е хубаво да се ебават. Погледни гърбовете, после погледни ръцете, погледни очите, вените и раменете. Виж как го правим, такива като нас няма как да се оставят.